Ode mi? Svijetu červenu na početku. Svijetu červenu na početku. Svijetu! Signal je drug! Koliko nisi u gumne noške? Nisi u gumne noške! Signal je drug! Koji ne mu beši tam pita tako? Ja zapu ja, ne. Meni su što ima 2 mm punesi svoje. Ajde. Če jednom snimu ta šube? Da. Pišeš mi Slavi, pa ti je tamo ništa? A, parničku? Piško, pa je toliko odkračivo, če je ta grobnica, strela će da pomdeli ti. To bi čez za stupajnu kutana. Попишем вътрешни размери на камерата и... Не бега да гледам, гранит трябва да е. Много е изветрял. Ти не се вода вече. Да. Това се кефи. Да се бава, няма време. А, да се баля. Токио сме го гледали, чабо да се колесо. Печат, че има ли? Не. Мира. Ето е. Това е там. Видяхте ли? Да. Розово е нещо. Или е на коленник, или нещо. Миничкия, давай. Не бе! Мали това уже. Мери, ако искаш да ти разриваш от ръката или има на... Браво! Браво! Искрен като ти се трябва на кама ти да се хвала. Не това кама. Не това кама. Има не беше сигурен на под камъка, че. Тя е там. И аз този камък, като ти не сигурно ще има, обаче всичкото ще се пада. Дай сега да чисти бе тук. Да. Метод. 125. Добре. Къде тук ли? Ето ви... Това ви смърваме. Не ли някой фоме снима? Мене, мене! Тяло, бе! И какво тяло не е? Кое не е? Абсолютен буклук, бе! Ти! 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 Пиша протокол! Дигайте блока! Това е това отгоре! Дигайте блока! Боже, господи! А, стига, бе! Чакай, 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 Няма пиене тук вече. Имаме каса, бира има само който. Ще го напълним с вино още тази вечер. 19 август. Не, сам ако обичате, шефе. Дай, дай. Идвай тук, що намерихме една златна маска, страхотна. Масивна златна маска. Сега. Да. И тук заради... Тук е самия сев вече. Айде, кърне, още да има вътре. Трябва да извим да пием с нея пак, както се... Вечера, вечера, вечера. Сега, че маса е на гъмне, може ли?
И протокол. Ребят, вот къде е? Мога ли да кажеш от къде е? Къде е? Аз съм Амир Оранец, вече ще си взема листа, пак всичко ще си взема. Дай!